Муцунката, виж тук. Ето, виж? Ето. Нема, не бой се. Не бой се, нема момчето. Нема, това момче. Ли си момиче, цяло ли си? видео се снимах аз, виж. Момче ли си, момиченце ли си? Айде Няма видим да те закачам. дали ще тръгне. Тръгна се. Майка си седи на едно място. Нема, муцунката се показа тук. Страх го, виж как трепери. Ето. Тръгва да ходи по тротуара. Добре, че в тази минутата засяко. Виж какво хубаво видео се снима. Дана каза, че е бил по-малък, ама го хранила с такова, с котешка храна.